89-та минута с доза късмет разградчани бележат попадение. Попадение, което може да има огромна стойност. Гледаме повторението с своя полза в следващия сезон. Дерой Дуарте. Дерой Дуарте покрай Мартин Луков. И топката и Мартин Луков нямаше много. Дерой Дуарте ще е вкарал втория си гол от началото на сезона в чиста позиция. Дерой Дуарте абсолютно редовен гол. Човека, който най-вероятно ще потегли. Видал дебне момента, в който може да се включи тук. Станич добре комбинира с Чочев, шанс за Лудогорец и пробия на Станич и Чочев. Именно двамата комбинираха по брилянтен начин. Нета топка от Мустафа Сангаре, Петър Станич в любимата си позиция 1-0 за Лудогорец. 89-та минута с доза късмет разградчани бележат попадение. Попадение, което... Центриране на Сон. Той изглежда добро. Именно Станич стреля с глава и отбелязва попадение. Лудогорец открива резултата в 40. И отново Кайл Видал по десния фланг. Още една топка в наказателното поле. 2-1 за Лудогорец. Кой друг, ако не Петър Станич? Стана въпрос за опциите, които Хосо Рибе ще търси, за да си тръгне с днешния. За да предотврати. Стиковката, разбирателството между тези футболисти е на оптимално ниво, само че чисто физически е много интересно как ще реагира и се от брилянтното центриране на Петър Станич. Позиция, от която както може да се шутира, така и да се търси центриране. По-скоро ще бъде втория сценарий, удар с глава. Много хубава комбинация на Лудогорец. Станич дали ще стреля или ще подава, залага на втория вариант. Ето за тази класа стана въпрос по-рано, уважаеми зрители. Точно за това и в Лудогорец възлага толкова. Успява да попадне в прегръдките на своите съотборници. Поигра 20 минути. Станич. Прекрасна работа с тяло, за да се обърне с лице към вратата. Какво на... He's been everywhere tonight for Ludogorets. It's 2-0. It's Stanic once again. Станич настъпва сам срещу трима, има подкрепата вече на Нарес и Петър Станич към Руан Крус. Удар на Крус с глава. Руан Крус, който се превърна в най-скъпи изходящ трансфер на Лудогорец в историята на... В едни други времена, които няма как да бъдат върнати. Удар към врата. Ивайло Чочев още веднъж с поредно попадение. And watch out, the ball is coming forward. One-on-one with Stanek. And to Luka. It's a split play. They end up not talking to each other. Both think the other's going to go. Given. And Stanic for the hat-trick. He's done it. Stanic 1-0. Намира Сон с подаване. Той пък намери Петър Станич удара. Станич. Удар от дистанция на Петър Станич. Дуарте έκοψε, ο Στάνιτς στην περιοχή, προσποιείται ο Στάνιτς, άλλη μια τρίπλα. Ο Παυλένκα έκανε την επέμβαση. Φτηνό γκολ δέχεται το ΠΑΟΚ στο 33 με τον πρώτο σκόρερ του Europa League, τον Στάνιτς να σκοράρει. Нахмия с хубаво центриране и стрел с глава. Страна на Лудогорец преди, не знам, може би 10 точка. Станич, гол на Станич, 2 факт. И то много бързо. Част. Персон и Петър Станич. Станич с центриране. Топката отклонена. Дали тя премина с топката? Това обаче не попречи на Бернард Екпете да я засече. Ерик Маркус към Петър Станич. Теодор Иванов отклони топката. Лаплухов остана на своята гол линия. На Ерик Маркус, отклонената топка от Теодор Иванов и статичното. Наред с критиките, които имаше, особено в началото на сезона за разградчани. Топата Лудогорец се забавлява във Варна и само за... Андерсон, Шведен в наказателното поле. Пуска пас към Станич, 3-0. 3 гола и почти сигурни 3 точки за Лудогорец срещу ЦСКА. Отлична визия. Станич, центриране на Петър Станич, удар с глава на Ерик. В такива ситуации футболиста, който атакува, има предимството на